Надули сте га... Ма да не избяга диви. Е, тя няма да я вади сигурно. Ей, само да не я... Диди, да не я изпуснеш само. Ей, чакай, аз по-да я взема по-изкъсо. Тя по-скоро котката си сви лапичките. Той се оправила, а? Диди, гледай сега това кученце. Вакцина може ли да му слагаме? Не, рано е. Рано е, нали? Аз мисля, че